Браво! Заслужено, заслужено. Чай да поздравя. Това момчета му здраво каране. Браво. Другия път аз съм вашия отбор, да знаете. Имаш ли сяща, бе? Айде така. Айде. Опа. Стой. Чакай малко, стой. Бати коленото. Предния път аз бех Ти си мислиш, че Даро. Нали? Само чакаш да се отвори. Айде, ти си така, Браво. А така. Не се вижда ли? Браво. То се знае. Айде. Оп. Браво. Супер. Разкошно. Честито. Върши се децата да ви изкарат. Много ясно. Благодарим. Айде. Супер. Не да видим само един крак да сложим, да видим как се чувства тук. Ще ги пращам. На първо място си, да.